Честни! Лимка, пахани е влюбена в теб. Цялото Даско знае кога си се целува за последна. Девети клас, втория срок. Скривогледия, добри в туалетна. Ей! Само като го видя, като го срещна и веднага ще разбера, че е той. Половинките се намират. Това си е химия. Тига се свилила, бе! Не сме ги откраднали. Бейс гитара.